Здравейте ви, Бокс! Днес направих нова страница. Ето я. Така се Dub Kiwi Gameplays and More. И искам да много да ви помоля да я харесате. Да споделите на приятели. Ще качвам много снимки в нея. Новите си клипчета ще споделям. И общо взето това е. Ще има линк в описанието за нея. Да я харесате. И също така може би ще я сложа в описанието в профила. И да, това беше от мене. Харесайте я и чао.